Здравейте, уважаеми зрители на канал 3 Телевизията Народа. Аз съм Александър Владимиров. Днес е понеделник, 17.30 и вие започвате седмицата по правилен начин, а именно като гледате нашето предаване Имате думата. Днес ще имате думата отново в нашия ефир, така че след малко ще видите изписани и нашите телефони на вашите екрани. А аз казвам добре дошъл на нашия гост днес, Юсеф Дакак, член на Младежкия консервативен клуб и на Института за дясна политика. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, Дакак. Добре заварили. Днес с вас ще си говорим на теми, свързани с външната политика, а именно Близкия изток и това, което се случва около Катар и всъщност сложната заплетена ситуация от всички държави, в която са попаднали всички държави в Близкия изток. Но да ви попитам да започнем така по-отдалече, от колко две седмици вече имаме. Това Катар се превърна в тема. Да, общо взето две седмици. Как се появи тая тема? Смисъл, откъде дойде, какво се случи там? Ами, то е един тлеш конфликт, който от години Катар се опита да играе роля по-голяма от своя размер. Като още по време на арабската пролет, те подкрепиха няколко откровено ислямистски режима, какъвто беше примерно този в Египет, на мюсюлмански братия. Взеха участие в войната в Сирия, подкрепяйки ИДИЛ и Ал-Кайда в Сирия. И по този начин се опитаха да изиграят една много по-голяма роля от своя размер. Дори в тези години те се опитаха да инициират създаването на общ арабски фронт на страните от залива и съответно да има военна интервенция на тези страни, за да се приключи по-бързо конфликтът в Сирия, като естествено целта беше установяването на откровено происламистки режим в Сирия. Това нещо беше силно подкрепено през годините от Турция. Турция беше една от страните, които буквално създаде ИДИЛ. Те не успяха да ИДИЛ и техните съюзници от залива всъщност не успяха да осъществят голямата си цел да установят контрол върху Сирия, което създаде някакво напрежение между тези коалиционни партньори в Сирия и в региона като цяло. Саудитска Арабия беше една от страните, които усилено подкрепяше създаването на такъв тип режим в Сирия. Въпросът е, че Катар се опита все пак да се отдели от останалите страни от така наречените GCC countries, което е страните от залива, това са Оман, Емирствата, Бахрейн, Катар и Кувейт, Саудитска Арабия съответно, формират един общ блок от 6 страни, който целта му е да се противопостави на Иран. Само, че предвид, че Катар е най-близката до Иран страна от към чисто географски заради протоците там, освен Оман, който оставяме на страни, които са по-неутрална страна, избягваща да влиза в регионални конфликти, Катар все пак се опитваха да поддържат някакви по-умерени отношения към Иран. Нещо, което страните от залива приеха като един вид предателство заради този сунитско-шиитски конфликт. Също тук може би в момента да уточним нещо, като говорим за Близки изток и за страните от залива и за конфликта, който има там. Всъщност единствените два възможни лагера, които можем да ги наречем като два лагера, които така иначе са категорично се предпоставят един на друг, това са Саудитска Арабия от една страна, Иран от друга. Всички останали държави по различни теми и въпроси влизат в различни договорки, конфигурации, коалиции. Да, те са малко тематични там конфликтите, защото, нали, да кажем по темата с Иран, нали, Саудитска Арабия, която постоянно се представя като едва ли най-големият враг на Израел в арабския свят, страната, която поддържа палестинската кауза, всъщност Иран и Израел са в доста тесна колаборация, когато става въпрос за отношенията между Саудитска Арабия и Иран, където дори наскоро израелски самолети бяха получили въздушен коридор от Саудитска Арабия, за да извършват разузнавателни мисии до Иран. От една страна конфликтът наистина е много тематичен. Тоест, буквално по всяка една тема виждаме различно групиране на страните от залива и съответно преконфигуриране. Примерно в момента
Катар беше една от страните, които усилено участваше с свои войски, дори в битките в Йемен, които се случват. Но това преконфигуриране, което в момента се получи, ги накара да изтеглят войските си от Саудитска Арабия, т.е. и да прекратят операциите срещу Йемен. От друга страна, нали, виждаме, най-голямата американска база всъщност в Близкия изток се намира точно на територията на Катар. Тя е авиобаза с над 100 базирани изтребителя там, с над 11 000 персонал на американската армия. В Катар също се намира единствената база извън турска територия на Турция. Тоест отново виждаме един вид групиране на силите. Щатите от една страна обвиниха Катар, че наистина спонсорират терористични организации. От друга страна видяхме, че миналата седмица одобриха пакет за покупката на изтребители F-15 на стойност 12 милиарда долара, като той е част от по-голям пакет, който е за 21 милиарда долара, подписан през ноември месец миналата година. Всъщност, понеже пропуснахме това, но може би все пак да го отбележим само като факт за нашите зрители, всъщност проблема с Катар последните две седмици дойде от това, че Саудитска Арабия и още 4 или 5 държави от региона спряха всякакви... Всъщност, страните, които реално взеха участие в тази дипломатична блокада на Катар, може да се нарекат основно 4. Това са Саудитска Арабия, естественият съюзник на Саудитска Арабия, Египет, който Катар подкрепеше всъщност в Египет, мюсюлмански братия. И знаем отношенията между Египет и Катар, че се охладиха доста при преврата на военните, при който си върнаха властта. Бахрейн, която от десетилетия има териториални конфликти с Катар относно газовите находища в морето. И четвъртата страна, която може би има огромна тежест в региона, без тя реално да го показва това нещо, това са Обединените арабски емирства. Това е една от, може би, най-либералните страни в Близкия изток. Страна, която принципно избягва всякакъв тип конфликти и за това е толкова знаково нейното участие в тази блокада на катарските усилия. Аз поне съм сигурен, че тая тема е интересна и за голяма част от нашите зрители. Ще помоля колегите да изпишат отново телефоните. Очакваме първите зрители, които да се обадят с тяхно прочит на събитията, които се случват в Катар и в региона. Обаче, ти преди малко го каза, отново в целия конфликт, докато си говорим за всякакви неща, става въпрос най-вероятно, или поне така си мислим ние, всички останали хора, става въпрос за най-вероятно две неща. Петрол, което го има в изобилие в този регион, и това как този петрол, откъде да мине и как да стигне до останалата част от света, и най-вече говорим за Европа. И другото нещо са оръжията. И аз бих добавил амбициите. Окей, първата, всъщност най-интересното в случая, ако гледаме просто хронологично какво се случва, изненадващо, Доналд Тръмп отиде на първото си посещение, което той направи навън, беше именно в Саудитска Арабия, за което беше доста обвиняван от голяма част от обществото и в Америка, и в Европа, и навсякъде по света, че отиде именно в Саудитска Арабия, нещо, което американски президент не беше правил доста дълго време. Сключи една оръжейна сделка, гигантска, огромна. И малко по-късно именно Саудитска Арабия поде атаката срещу Катар. Саудитска Арабия по време на цялото управление на Обама се оплакваше от излизането на щатите от региона. Саудитска Арабия винаги е бил стратегическия партньор на щатите в Близкия изток, поради огромното си влияние над арабското население, дори отвъд залива. Дълги години щатите са подкрепяли Саудитска Арабия и охлапването на американски натиск върху Иран по времето на Обама накара Саудитска Арабия да се почувства едва ли не изоставена от съюзника си щатите. Тази визита на Тръмп в Саудитска Арабия беше като едно препотвърждаване на ролята на Саудитска Арабия като водеща регионална сила. И това даде допълнително самочувствие на Саудитска Арабия да може да ескалира конфликта с Катар. Защото преди това тя самата не се чувстваше достатъчно силна предвид отказа на щатите да бъдат фактор в региона.
Те поддържаха военни бази, но като цяло по никакъв начин не индикираха, че те са готови отново да защитят своите съюзници. Това беше по времето на Обама. В момента виждаме отново силен ангажимент на щатите в региона и Саудитска Арабия се опитва да си върне лидерската роля и съответно да подчини Катар, страна, с която са имали търкания през годините и която се опитвала да играе самостоятелна роля извън така наречените кооперация на страните от залива. Интересно е наистина в този бъркан сюжет, който въобще съществува в Близки изток, да си говорим по темата, но ми е интересно да чуем какво ще кажат нашите зрители днес, така че казваме добре дошъл на първи от тях. Аз ли съм? Да. И е много кратка рецепта. 100% решава целият световен проблем. Дай Боже. Европа да излезне с една декларация, която да заяви пред Русия, че от тук на там никога няма да купи дори капка газ от друго място, освен от Русия. Гарантирам ви, нали, газ и нефт имам предвид. Нали, да, газ и нефт. Разбрахме цялата теза, която... Това, да, и всичко да спира. Сега аз в интересни сте, интересно нали, как се решават такива гигантски конфликти, които от години тлеят в една голяма част от земното кълбо, по предложение на нашия зрител с една декларация. Но сега разбираме на къде бие нашия зрител. Според него представя цялата работа. Винаги имат и руснаците. Нещо, за което винаги сме ги подозирали. Имат ли те някакво отношение към този конфликт? Защото, видимо, на пръв поглед Америка има. Нали, ако го винаги няма какво да се кривим душата, винаги, когато говорим за някакъв конфликт някъде по света, има две големи държави, които по някакъв начин смятаме, че са замесени. Това са САЩ и Русия, които винаги са на различни, на противоположните тези в този конфликт. Със сигурност имат интерес. Един от интересите винаги им е бил да разбият ОПЕК като картел, за да могат да по-лесно да се контролира цената на петрола. Тоест, те в момента не са удовлетворени от ниското равнище на цените. Нещо, което Саудитска Арабия в общи линии няма проблем поне за още няколко години да си позволи да бъдат толкова ниски тези цени. Русия на няколко пъти се опитаха с ОПЕК да договорят намаляване на добива. Обикновено се договаряха нещо, но в крайна сметка никой не го изпълняваше. И затова видяхме, че нали, ефекта от покачването на цената на петрола беше доста краткосрочен в общи линии. Тоест в рамките на една седмица нещата отново се успокояваха и пазарите тръгваха надолу. Със сигурност разбиването на това коопериране между страните от залива е в интерес на Русия, макар че самата тя не е успяла по никакъв начин да го предизвика. Но със сигурност тя има интерес от това нещо, защото в момента ще е много интересно как ще се държи Катар на срещите на ОПЕК и дали ще може отново да се групира с останалите страни от залива или ще играе самостоятелна роля, която да бъде дори в известен смисъл в полза на Русия. Но все пак нека си има предвид, че Катар не е от големите износители на петрол. Катар е огромен износител на природен газ, но не е на петрол. Друга допирна точка вече, която имат, това е руско-турското приятелство и съответно турско-катарското, нали, тази индиректна връзка, както и ирано-руското и в момента катаро-ирано-руското. Как да се ориентираме обаче? Защото от една страна, ние говорим за Саудитска Арабия, която беше инициатора на, айде да го наречем, атаката към Катар, дипломатическата атака към Катар. От друга страна обаче, видяхме вчера, онзи ден, Иран, които се опитаха с половин уста да предложат под някаква форма помощ, но се оказа, че с това да снабдяват, например, вода, хранителни стоки и така нататък в Катар, нещо, което, с което катарците имат проблем, защото затварянето на въздушните коридори ограничава достъпа им и именно до вода и до храна. Та, когато иранците казаха, ами ние сме агенцията по, не знам как се казва в Иран, агенцията, която се отговаря за това да изнася храна и вода, каза ми, ние можем да се включим да помогнем. Тогава се оказа, че магазините вече в Катар са пълни с турски стоки. Сега как да се ориентираме? Америка през Турция в Катар има ли интерес? Или Русия през Турция в Катар има интерес? Истината, че всички имат интерес и наистина дори най-добрите моряци биха завидели на този моряшки възел, който се е завързал в региона.
Пазарът на хранителни стоки в Катар е огромен. Това е пазар за над 7 милиарда долара годишно. Турция мисля, че им притежаваше между 10 и 15% от този пазар. В момента те се стремат трайно да се наследят на този пазар с над 50% присъствие. Тоест финансовия интерес също е огромен за Турция от случващото се в Катар. Претърпявайки крах на външната политика на Турция в целия Близък изток, подкрепяйки арабската пролет на времето, те се виждаха като бъдещия лидер на целия регион. Нещо, което не само, че не се осъществи, напротив, дори има точно обратното отношение в момента от страна на арабските страни към Турция. Поставя Турция в много деликатна ситуация да си търси съюзници. В момента тя вижда идеален такъв съюзник в лицето на Катар, където от една страна, нали, е проислямистко правителство, много подобно на възгледите на това в Турция. От друга страна, чисто геостратегически, това е единствената страна, която в момента наистина поддържа много добри отношения с Турция, така че тя се опитва всячески да я задържи в своята орбита. От друга страна, със сигурност Катар би бил доста по-плах за коопериране с Иран, защото, нали, основният грях, в който обвиняван Катар, е не толкова, че подкрепя терористични организации, колкото че е тръгнал да колаборира с Иран. А те не го правят случайно това нещо. Все пак има огромно шиитско малцинство в Катар и те по един и друг начин си купуват спокойствие. Нещо, което нито в емирствата го има, нито в Саудитска Арабия, където има огромни шиитски компактни общности, които искат правата и където съответно правителствата на страните се опитва всячески да задушат. Ние няма как да избягаме. Когато говорим за Близки изток, сблъсъка между шиити и сунити, няма как да не оказва влияние във всеки един проблем. Но тук интересното обаче е и друго. Освен това, за което говорим, недостига на хранителни стоки, питейна вода и така нататък, видяхме, че учения военни започват да се правят в Катар. Много странно, точно по това време, точно след като се появи този конфликт, в който голяма част турски войници и турски военни части взимат част в ученията там. Това опит за показване на някаква сила ли е или чисто случайност? Не със сигурност няма случайни неща. Истината, че винаги има много, много военни учения в региона, най-малкото заради Иран, за да се покаже, че тези страни се опитват са готови да защитят себе си при евентуален конфликт. Да се показват непрекъснато да има повод, да има да, сериозно присъствие. Но истина, че точно тези учения, нали, със сигурност не са никак случайни. От една страна американците показаха, че няма да позволят военен конфликт в региона, от една страна, нали, подкрепяйки Саудитска Арабия, но от друга страна показвайки ясно, че те няма, правейки маневрите съвместно с Катар, показаха, че те по никакъв начин няма да позволят Катар да бъде едва ли не обект на атаки по какъвто и да било начин и че те са готови да защитат тази страна при възникване на конфликт. От друга страна, Турция, тя просто се опитва да се вклини в региона и да покаже мускули и да, че все пак е някаква регионална сила. Но истина, де-факто и двете страни, Катар и Турция, се опитват да играят роля, която малко надхвърля техните възможности и ще бъде много интересно как ще свърши всичко това. Дано да си остане само интересно. Между другото, на мен е много интересно, ние тук на Запад познаваме Катар. За нас Катар е, как да кажа, една туристическа дестинация. Много повече, отколкото някакъв фактор на влияние в Близки изток и така нататък. Това е едното и другото. Представяме си едно летище, през което много често се минава, когато пътуваш някакви по-далечни дестинации на изток. И сега изведнъж Катар се оказа, както в нашите представи, беше една малко по-цивилизована и развита държава в сравнение с останалите арабски държави и отворена към света. Сега се оказа някакъв препани камък и някакъв крилен камък. Катар никога не е била много отворена страна, нали, макар че има огромно и европейско, и неевропейско население, което работи там. Но гледна точка на законите в Катар, те бяха изключително стриктни и строги. Нищо общо няма с това, което е в арабските емирства. Много по-близка до Саудитска Арабия като менталитет и като начин на управление. Катар си беше една откровено ислямистка държава. Най-вероятно все още е.
тя все още е да. И това я различава много от арабските емирства. Затова трябва винаги да се слага едно разграничение, когато Катар се опитваше да бъде втория Дубай, но очевидно няма как да бъде втория Дубай на региона. Между другото, много интересно нещо се случи в Иран миналата седмица, където бяха нападнати гробницата на Хомейни и парламента. И те бяха нападнати от ИДИЛ. Организация, която малко или много е била подкрепена от Катар през годините и все още е. Нали? И това е много интересно. Групиран, че хем Иран са в момента с Катар против Саудитска Арабия, но в същото време е организация директно финансирана или индиректно финансирана от Катар, пък напада Иран въобще. Там общото кашата е огромна. Ти може би затова така с половин уста се предлагат помощ в Катар. Възможно, наистина е възможно. Да чуем още един зрител. Здравейте, казваме и на него. Здравейте, добър ден, господа. Добре. Искам да ви задам няколко въпроса. Задайте ги. Така, по време на предизборната кампания, президентът Тръмп, тогава кандидат президент, директно заяви в ефир на всеслушание на целия свят, че Ислямска държава е създадена от президента Барак Обама и неговата секретарка, химащата се Клинтън. Така, сега представете си, Тръмп сключва договори за стотици милиарди долари, въоръжавайки с оръжие Саудитска Арабия и Катар, които са всеизвестни създатели, главни финансиращи главорезите на Ислямска държава. Как ще си обясните борбата на Съединените щати срещу свят с този факт? И второ, ако се осъществи ембарго срещу това Катар е мирството, какво ще стане с нашите военни заводи в Сопот, които основното ми оръжие отива чрез Катар за въоръжаване на главорезите на ИДИЛ, в Сирия и Ирак? Благодаря за въпросите. Сега, относно втория, трябва да отбележим, че това е неофициална информация, това е ваше предположение. Трябва да го съобщим на всеослушание, защото в противен случай надали някой щеше да ни остави да произвеждаме оръжие, което официално да продаваме на Ислямска държава. И когато говорим за когато даваме такива примери, е хубаво да можем да ги доказваме. В противен случай това би било опит за манипулация най-малкото. Но по отношение на първия въпрос, какво да му отговорим на нашия зрител? Защото наистина много често остава усещането у хората, че факт, Америка в момента има обвинения към Катар, пък имаше доскоро и към Саудитска Арабия, че са основните финансиращи страни, финансиращи Ислямска държава. И всъщност точно там дойде големия проблем, когато Доналд Тръмп отиде в Саудитска Арабия и каза, сега ще ви продавам оръжие. Изключи сделка за обща стоеност 300 и почти 400 милиарда долара да продава оръжие. Но в същото време отиде в тяхната, застана пред лидерите на страната и каза, единственият начин да се справим с тероризма е когато работим заедно в тази посока и трябва вие да ни помагате в това отношение, защото вие сте доста по-близо до тях, отколкото ние. Вероятно, част от тази сделка е било... Можем ли да кажем, че всъщност отиването в Саудитска Арабия и изключването на тая сделка и сключването на някакви икономически отношения с Саудитска Арабия, всъщност точно, макар на пръв поглед да изглежда обратното, всъщност е в посока на това да работи с справянето с Ислямска държава? Най-вероятно да. Според мен това е било част от условията, които са поставили американците. За съжаление, ние това няма как да го разберем, ако нали, да го разберем. Не само ние, вероятно, никой няма да го разберем. Да, освен ако самите те не излязат и не го кажат. Вероятно това е било част от причините за ескалирането на този конфликт. Ако Катар, примерно, е преценил, че няма да бъде част от тази сделка за ограничаването на ислямистските групировки в Сирия. Но това няма как да го разберем определено. Само може да гадаме какво се разбрали тогава. И по-скоро да се надяваме. И да се надяваме наистина да е било в тази посока. Благодаря много на Йосеф Дака, казвам, член на Младежки консервативен клуб Института за дясна политика, за неговото участие днес. Една интересна тема, от която признавам си, ние на Запад много често разбираме по-малко, отколкото си мислим. Благодаря на вас, че бяхте с нас, че се обаждахте и че ни гледахте. Сега останете с централната емисия новини на канал 3. Ще се видим отново утре в 17.30 в ефира на предаването Имате думата.